Айрон! Айрон! О, Боже, снимай, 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 снимай. Обещай си, ще се гледате над нея. Та да не е овен, бе. Ма каква е тази овца, бе? Ай си ходим, Мари, че ще стане белен. Мали, хвата овца, бе. Ето такова нещо не бях да. Тя да не е бременна. А? Да не е бременна. И да е бременна. Ама виж цялото стадо, тя как си пази. Бати овцата. Първи път виждам такова нещо. Ти хора си имат овца вместо куче. Нашия се умори колко си иска. Ме е страх от тази овца. Моля мен да ме е страх от овца. Клипче ли снимам? Айрон, айде. Айде да ходим на това. А коя беше, бе, май? Тя като те захапа, ще разбереш. Една шарена, бе. Тая с Дарт Вейдър прилича в изумението. Шарената. Не е тая. Тая е друга. Тая е друга. Но виж нещо, те искат да си играят и те. Да си играят. Той иска да играе. Е, така е скотен. Това е приказливеца, как беше. Устата, голямата уста, ти от каменния век. Да се скри сега. Това е война. Мен ме страх. Я ходи, тя ще държа тук. Я ходи. Летил. Айде ходи, да. Страх ли те? Не бе. Айде ходи към овца. Чакай. Айде към овца. Айде. Страх. Тя си пак има рога някакви, май. Или какво? Не, това е... Бодна го с рогата. Айде стига толкова, Айрон, айде. Айде, Айрон. Айде. Айрон, айде.